Шумен, тези приятелски връзки имат своите корени още от далечната 1849 година, когато пристигат Лайош Кошут и унгарските емигранти. Макар че остават в града само за няколко месеца, тяхното присъствие има много важна роля в разгръщането на българското национално възраждане и оформянето на Шумен като духовен център на България. Ние години наред твориме заедно с унгарската страна, особено град Шумен, с град Дебрецен, с посолството на Република Унгария, с Унгарския културен институт. Години наред ние се сътрудничим във всички области на живота. Унгарският лектор в Шуменския университет Шарлота Папай посочи, че унгарците и българите са другари по съдба. И приятелството помежду им се съхранява и до наши дни. Това ни дава сили да се уважаваме, да си помагаме и да се подкрепяме в днешния бурен свят. Тържествата започнаха с концерт в Младежкия дом и продължават с прояви в къщата музей Лайош Кошут и регионална библиотека Стилиан Челингиров. Празничната програма за Деня на българо-унгарското приятелство ще се пренесе и на 20 октомври с различни инициативи в шуменските училища и регионални исторически музеи. В петък вечер от 18 часа на площада пред театър Васил Друмев професионалните танцори от Хайду организират танцова къща и обучение по унгарски народни танци.